Само Марек! Искам да помагаш на отбора! Танков! Не, брати! Искам да Спокойно! Тихо! Тихо! Искам да благодаря на всички. На първо място на моята съпруга, която работи. Браво! Браво! Да не забравяме новия кмет на Бистрица, Христо е тука. На цялата изборна администрация в комисиите, на всички, които работят и в момента и чакат да предадат своите протоколи. Доверие знам, че се печели много трудно и се губи много лесно. От тук нататък ни чака много работа, както с доктор Соколов, виждам там. Браво, Соколов! Благодаря на него. Ако някого не споменавам поименно, има възможността в телевизията да го кажа. Но от тук нататък ни чака много работа, различна от тази, която беше досега от Гербаджи. Знам, че и в ГЕРБ има умни хора, свестни хора, няма да пренебрегнем никого. Ще работим така с всички, но спазвайки доверието, което са ни гласували хора. Няма да забравя нито едно обещание, там където сме ходили, записвал съм. Напомняйте го и вие. От тук нататък проблемите са ни общи. Предстои работа в Общинския съвет, не лека, да формираме мнозинство. Надявам се да ни разберат. Пия за здравето на вас, на вашите семейства, за бъдещето на града и общината. На здраве! А от Бистрица сме ги отепали.